Добър ден, хора! Вие сте с Петър Петров. Да, кратък епизод искам да покажа. Защото има няколко новини. Брон Пас става след път опита. Квестовете става все по-трудни, а токен да говоря. Гледайте, какво стана с това. Експеримент беше, но всъщност имаше добър резултат. Готини емотикони, бол, влюбен, елприн изнервен и сме спайк. Така че, просто да спираше му беше доста. Но както да е, върна си джен. Следващото, което искам да покажа, че е карта крит и бързан, е Рого Мортис. Много е скин. Леле, колко бързи е на това. Леле, гласа на Мортис е различен. Е, това е готино. Сега да го пробваме, защото като гледахме клипаме, сванах много идеята, да го прави, какво стреля и така. Много готино говори. Много е различен. Супер, острието му е различно. Леле, юнитито му е различно. Най-накрая бронзки скин, който да е с различно юнити. Дори и мека бол не е толкова готин. Мисля, че това е най-готиният скин на въпроса. По-готин дори от самия мека бол. Наистина се заслужава. Силно е около 300 джема. Ясно е. То, като го гледате силно, се знае, че е 300 джема. Много е скъпо. Това е направо скин, който никой не може. Да. Следващото, което искам да кажа. Тропикъл спорт излиза след 2 дни. Няма да се попълни това мегабол, защото ах, прекъсна рекорда, но няма да се попълни това мегабол. Следващото, което искам да кажа, е да се попълните ме скоро BFA. Пак ще го направя. Така, има съпорчвата с кода. Сори. Фей. За да, когато си купите бропаса или джемо или каквото сте. Следващото е елата в клана The Riders. Наистина малко членове сме. Имаме 3-4 активни, така че малко е. Следващото, което искам да кажа. Елата в Discord сервера, ще оставя долу линк в описанието, за да влезете и да се позабавляваме с игрите, да се чатиме. Всичко това готино ще го направя за вас, хора. Макар че идва вече края на май, означава, че това са ми последните епизоди от канала, защото силно. След като ми на това всичко сменим, макар че не разбира се, няма да изтрам клиповете, защото клиповете си стават. За кеф, ако не сте, когато си казвате, какво минало време беше. Така, слушайте ме. Промяната наистина е супер голяма. Няма да е като някакъв тапак, където си гледа, където се слага някаква снимка само на канала, а също стига игри на телефона и не се чува добре. Да, хора, това няма да се случи изобщо. Телефонът просто ще бъде допълнителен штрих за Brawl Stars и Clash Royale. Защото иначе аз се синхронизирам на Supercell ID, те ме знаят доста добре. Синхронизирам просто на компютъра от ID-то и готово, хора. Няма какво. Ако си стрепва грешка акаунта на Supercell ID-то, си го помня. Така, следващото, което мога да ви кажа, е, че плащанията ще бъдат осигурени силно следващия месец. Така че хора чакат разрани следващия месец. Но по-точно следващия месец няма да мога. Затова ще го прехвърлим на юли. Разбрахте ли ме? На юли ще бъдат разрани. Така че очаквайте се на гарите. Затова не се почвате с кой бия фейн. Това беше всичко. Така че тази да се и да пишете към да не забравяйте с това. Пишете в коментарите и в посредението към дискусията. Това е долу линк в описанието специално за вас. И това беше всичко. И благодаря, че ме гледате.